Добър вечер, уважаеми зрители. Надявам се, че няма да помислите, че ще пропусна това, което се случва в Турция, но с един друг оттенък. Превратите в съседна Турция и рисковете за България. Така съм кръстил днешната тема, защото това, което се случва в съседна Турция, неминуемо ни засяга, но като външнополитически коментатори има други предавания. Онова, което обаче аз искам да зачекна в нашето предаване с аудиторията, която има, е именно това какви са рисковете за България, какви са ползите за България от случващото се в Турция, как ние ще изградим своята външна политика, вътрешна политика, защото много от нещата ни засягат. Засяга ни ислямизацията на Ердоган, засяга ни голямото влияние, което той има в българското главно мюфтийство на Мустафа Хаджи, засяга ни изключително сериозната роля, която имат три турски партии в България, една от които, между другото, се бори за Московска, Движението за права и свободи. И също така ни засяга какво правиме с хората, които могат по някакъв начин да потърсят помощ в нашата страна. Дали ние ще бъдем лоялен на диктатора партньор и ще ги връщаме, нещо, което не направи съседна Гърция, или ние ще дадем подслон на преследваните от него, макар и при затворените граници, интелектуалци, радетели за човешки права, журналисти, политици, бизнесмени, които ще бъдат, както се казва, на върха на острието на отмъщението на Ердоган. Но преди всичко, единствено в нашото студио в телевизия СКАТ, аз ще ви срещна с журналиста, режисьора, публициста, документалиста Стефан Цонев, който е от малкото българи и от малкото режисьори и журналисти, които лично са се видяли с сатрапа Федулах Гюлен. Човека, който може би яде дечица на закуска и какво ли не прави, за да разруши ръхътлъка на Ердоган. Толкова ли е страшен, създавайки паралелната държава, от която толкова много се опасява Ердоган? Толкова ли много вреди е нанесъл на човечеството, че трябва да бъде незабавно натоварен на самолет, да доставен на Ердоган за лична разправа с него? Имайте в предвид, че тя ще бъде смърт, дори и да няма още смъртно наказание в Турция. Другата гледна точка, която смятам да представим на нашите зрители, това е на уважавания от мен Давид Леви, който като илетекрат, ще ни... Интеликрат, винаги бъркам тази дума, но ще се постарая да я науча, защото тя е от интелигентна демокрация. Заплашена ли е световната интелигентна демокрация и какви могат да бъдат поуките от превратите, били те условни или реални, в една държава, на която ние сме погранична, на която ние сме хем бразда, хем път, хем врата, хем и заден двор. Ето това ще се постарая да ви представя в днешното издание. И нещо друго, нека да видим преди всичко, кой е Федулах Гюлен. Колеги, моля първо видео. Наградата за мир Ганди, присъдена на Федулах Гюлен. Атланта, Съединените щати, април 2015 година. За нас е чест, защото вие не разделихте хората, насаждайки между тях дискриминация на расов, етнически, полов и национален признак, а представяте това естествено състояние като спояващо духа многообразие. Аз съм изключително щастлив да открия връзката между вас и Ганди, Кинг и Кеда, подчерта професор Лоренс Картер в своето слово, обръщайки се задочно към Федулах Гюлен. В речта си на церемонията професор доктор Скот Александър
определи, че Гюлен е съвременния мевляна, като напомни, че в стремежа си към търсене на правото и образователната си дейност в световен мащаб, Гюлен винаги насърчава към мир и толерантност. Един от основните принципи на движение Хизмет е прошката, като част от пророческия морал. Гюлен, който казва, че чувството на ненавист отравя сърцето, винаги се е стремял да държи далеч от това неодобрявано от исляма чувство членовете на движението. Гюлен е известен с изграждането на много училища и университети не само в родната му страна Турция, а и в много страни на Европа и Азия, както и в Америка. Много университети в света са открили катедри, изучаващи неговите идеи. Училищата, които Гюлен бе създал в Турция, произведоха неотразими впечатления в международен мащаб. Този човек бе прозрял, че образованието и просветата дават необходимите за живота знания, които променят човека, отварят неговите способности, укрепват духа му и го правят годен да разрешава проблемите пред народа и държавата. И сам се е заел да ги изгражда, като привлича бизнеса в това благородно и трудно дело. Въпросът за Гюлен не е в това просто да построи сграда и да я оборудва с модерна техника, а да създаде такъв учебен процес, в който достъпът до знанията да става бързо и лесно и да даде на ученика възможност да мисли и твори. Необходими са учители, директори, просветни работници, за да свършат всичко това, а то сякаш е далеч по-трудно за постигане. Гюлен и неговите сътрудници и съмишленици обаче са го направили. Няма къде другаде младият човек да се подготви за живота. Няма къде другаде да се отворят очите му към пътя, който му предстои да извърви. И никак не е случайно, че училищата на Гюлен вече са в целия свят. Те са негови училища, защото той е техният роден баща. Видяхме нещо изключително приятно за окото. Цветни училища, деца, които се учат, няма забратки, няма фереджета, няма ислям, няма радикализъм. Същевременно, Гюлен е човек, който вие познавате от вашите срещи във вашите филми. Тук сте ни донесли около 3 такива, те са общо 5. Да. Но това, което на мен ми прави впечатление и което на всички ни прави впечатление, защо Ердоган насочи своята жлъч към училищата, към университетите, а не търси превратаджиите в армията, в службите за сигурност или въобще там, където могат да бъдат зародени. Защо удари просвещението, което Гюлен носи със своята дългогодишна, а се оказва и много благодарна, защото тази награда за мир не се дава случайно и се нарежда до такива хора, които са я заслужили неимоверно много. Защо точно 1500 училища бяха затворени, 112 университета закрити и Ердоган започна да се бори с просвещението, което виждаме, че Гюлен го дава в една светска форма. Бащата на съвременна Турция в образователния аспект, ако считаме, че Ататюрк е бащата на светска Турция по принцип. Верно е, че аз съм направил 5 филма на Гюлен. Шестия е останал в архивите на националната телевизия през 1997 година. Това беше първият филм, казваше се по пътя на знанието. Тогава именно аз се запознах с него и направих едно интервю, където показвам по нашите национални медии. В едно хубаво време излъчихме филма, 7:30, преди 10 минути да почнат предание за децата. Но аз искам да почна с друго. С една сентенция на Виктор Юго. Той казва: този, който открива училища, затваря затворите.
А виждам и при Ердоган съвсем друго. Той затваря, който затваря училищата, отваря затворите. И това. То за стотици хиляди. Защо? Каква е омразата на Фактуар Гюлен, на Ердоган към Фактуар Гюлен? Да, те някога... това е на основния въпрос. Да, те някога са били саратници. Всички го знаят. Даже имаше, извиняйте, да, че ви прекъсвам, моменти... но имаше моменти, в които ги определяха като радикални ислямисти. Да, като кандидат. А но... като врагове на светската държава. Даже има няколко дела срещу Фектуар Гюлен, обаче съда го управлява по всички обвинения. И преди от светската държава, да, и от тази на Ердоган. И на Ердоган. Аз със случай така, когато през 2002 година Ердоган правиш избори в Турция. Знам неговите речи, когато той обявяваш, че ние идваме в Анкара и така, не ще сложим за братките и така натък. Спомням си още, когато Ербакан беше свален. Той беше свален само с един телефон на разговор на военните. Казах му, виж какво, заминавай си, защото отрепай правата. Подай си оставката, остане. И остана така, е малко висящо вече, между Ердоган и Фектуар Гюлен. И възникна на проблемите. Виждайки още от ранна възраст, Фектуар Гюлен вижда това невежество. И той казва, не може да се изгради една модерна държава, една съвременна държава, да има интелигенция, да има умни хора, да има учене. Затова той приканва, така се обеща към бизнеса и ги приканва да почне да строят училища. Така започва той. Започва едно, две, три, четири в Истанбул. Присъствал съм на тези училища, трябва да ви кажа, те са великолепни. Именно, да. Можем само да завидим на тези училища, на програмите им, разбира се, които върват. Съвсем светски. Значи, вие искате да кажете, че основният разрив между двамата е по пътя на радикализацията. Точно така. Къде точно, в кой точно момента се разделиха, защото като че ли втория мандат, вече президентския мандат на Ердоган изостри до крайност нещата? Не, преди това съм. Преди ли? Преди това Фектуар Гюлен се отказа от него. Той видя, че той винаги е казвал, че исляма и демокрацията могат да бъдат в хармония. Това нещо не се харесваше на Ердоган. Той искаш да радикализира исляма в Турция. Това беше. И Фектуар се оттегли. И защото тегли сега ситуацията, в която поставя тази образователна част на система, между другото, нека да припомним на нашите зрители, той прокара законопроект през парламента за забраната на училищата на Гюлен. Конституционният съд, който сега председателя му е в затвора, под формата на преврата Джия, го отмени този законопроект и даде глътка живот още малко, по-скоро година и половина, до пълното им затваряне. Аз ще искам да включа и в разговора господин Леви. Ще припомня, че в понеделник той направи една странна, бих казал, за българската журналистика изява във вестник Стандарт, като посочи не съмнението за това преврата, хубаво или лошо нещо е, а в края на краищата какво следва след това. Защото като че ли ние сме склонни да приемеме дадеността, казваме, че защитата на демокрацията, защото по площадите излязаха привържениците на Ердоган с демократични лозунги, а същевременно наблюдаваме едни антидемократични действия, с които ние се съгласяваме, защото властта била избрана по демократичен път. И така, защото може би не всички са прочели това блестящо перо, аз ще ви помоля да изразите тезата и пред нашите зрители. Принципно това, което знаем от историята и от литературата, е, че повечето диктаторски режими са дошли по демократичен път. Демокрацията е едно с две устоята. Защото тя отчита желанието и волята на масата, но естествено по никакъв начин не защитава малцинствата. Това е разликата между демокрация и република. Въпреки, че те имат доста общи корени, ако погледнем в етимологията на самите думи. Демокрация е власт на народа, демос кратос. Република е рес, или отново власт, царство на обществото. Рес публикос.
това е една много основна разлика. В името на демокрацията са правени най-големите престъпления, известни в човешката история. Адолф Хитлер е завзел властта по демократичен път. След това, за да я установи и да я закрепи, е използвал такива методи, като запалването на Райхстага, като кристалната нощ. Това е с цел да се дефинира вътрешния и външния враг. Да, и това виждаме... Преврата на кинжалите, когато... Нали, то едно и също. Да. Но пак си измисля врага в собствените редици, за да разчисти СС и другите структури. Ако почетем Оруел, 1984, там също се говори за вътрешния и за външния враг. И колкото повече слушам дори сега тези истории и подробности за Гюлен, които част от тях не бях запознат, все повече ми изплува в главата, в съзнанието образа на Голдштайн, на врага от 1984 на Оруел. Вътрешния враг. Гюлен в момента е точно вътрешния враг на Турция. Той е консолидиращия елемент на масите, които по демократичен път решават, 80 милиона решават да избият 1 милион. Примерно. Това е демократично, но не е справедливо. Да. Същевременно има и външния враг. И той има една много рязка и бърза промяна на външния враг. До преди няколко месеца външния враг на Турция беше първо Израел. След случая с кораба Мари Мармара през 2010 година. След това беше Русия, се добави към този външен враг, след което за много кратък период преди така наречения преврат, външният враг се смени. Изведнъж от Русия от враг стана пръв приятел, а Съединените щати от пръв приятел станаха основен враг. И тези, които са подпомогнали едва ли на Гюлен. Между другото, ми се иска тази тънка нишка да я проследим за тази бърза трансформация. Ръководството на Инджерлик стана превратаджи. Хората, които свалиха руския самолет, изведнъж се издигнали в небето без команда и сами свалили самолета. И изведнъж до вчерашните провокатори на напрежение и в самата Турция, имам предвид Иран и Русия, станаха и желани партньори, като Сирия се загърби. И в този целия маскерад Израел като че ли мълчи. Странно. Аз не съм забелязал, може би съм пропуснал, но няма изявления за една такава трансформация. Ердоган предложи базата на Инджерлик за руска отправна точка във войната в Сирия. Америка за сега като че ли мълчи. Имаме 19 ядрени бойни глави арестувани. Няма да ги приложи, предполагам, и се надявам. Но все пак това са едни играчки. Те са играчки в този гамбит. Гамбита на Ердоган. И в целия този пъзел има две мълчащи страни, които са много силно заинтересовани. България прави дипломация и запуши устата на посланника си по един вербален начин. И Израел, който също е застрашен от тази игра на геополитика. Не само. Забележете, че и България, и Израел като по-малки играчи и съседи, малко или повече на Турция, но и Европейския съюз, Съединените щати и Русия също нямат някакви много силни изявления, едностранни или пък еднозначни по отношение на това, което се случва в Турция, защото Ердоган е един непредвидим фактор. Никой още не знае на къде ще сдуха вятъра, какви ще бъдат неговите решения. Затова всички са се отдръпнали, има и такъв израз в политиката, качи се на оградата и гледат какво се случва на терена. Защото той е непредвидим. Той действа по всички правила. Мисля, че няма нормален мислещ човек, който да не разбира, че става въпрос за един тоталитарен диктатор, който установява със всеки изминал ден все повече и повече своята абсолютна диктатура. Той използва исляма като инструмент за налагането на тази диктатура, използва демокрацията като оправдание за тази диктатура и по този начин той се отличава и от реалните демокрации, и от реалния духовен ислям, който изповядва Гюлен, който е съвсем различен, който е нетипичен за тази част на света. Ислям, който проповядва просвещение, липса на насилие,
а виждаме, че посоката на развитие на исляма в момента, преобладаваща политически, е посоката на отричане на образованието, буквален прочит на текстове от Корана, които са удобни политически за определени кръгове. Ширията като система за... Ширията като система за упражняване на насилие. На властта, да. Да, за заплащане на властта. И така, господин Цонев, има нещо, което мен също ме впечатлява. Аз за Израел. Ами, мълчанието на Израел, според мен, е, че никой не вярва на Ердоган. Точно. Неговата политика... Тя е толкова странна, толкова разнебитена и разностранна. Никой не... Затова е, все пак Израел си е сериозно възразява и тя не може да говори празни приказки. А тя започна един процес на нормализация с Турция, който беше точно последния месец, месец и половина преди... Да, това също е... Подписа странно. Договор между двете страни, платиха се обезщетения за девете жертви от Мави Мармара. Той направи двете компенсации, както и тръгна да предава пилотите на Путин, и сега се очаква среща на високо равнище в Сочи или някъде другаде. Тя може да е протоколна, но има нещо, което ме впечатлява много силно. Гюлен е изгнанник, господин Цонев, в Америка. Казват, че неговото месечно, аз мисля, че това са силно преувеличени неща, но месечният доход на фирмите и на другите му институции е 24 милиарда долара. Америка няма да пусне златната кокошка, предполагам, но външният министър на Турция и самия Ердоган казаха, че който не предаде врага, предателя, е във война с Турция. Това изказване малко ме така втрещи, защото все пак знаеме позитивното отношение на Хилари Клинтон към въобще към тази мюсюлмански братия, между другото и Ердоган може би не е толкова към Хизмет, колкото към мюсюлмански братя, но въпросът е такъв, какво би се случило, просто хипотетично да кажем, ако наистина Америка се поддаде на шантажа на Турция? Аз не вярвам това нещо. Едва ли ще да, тъй като съгласно тяхното споразумение с Америка, те са няколко пункта. Криминални, политически, това те се изрежат. Ако намерят доказателства, тогава могат да атакуват, но Америка все пак демократична страна. Там се да решава, не е правителството. Така че едва това няма да стане според мен. Защо да предадете никакъв, който се да... Ами, погледнете големи учени. Например, Рибаков от руския учен. Той казва, неговото учение е такова и така действа, както лекарството за спасението на болни. Но ето сега имаме цяла трансформация. Ердоган, както доведе пълчищата от Анадола, безпросветни или до там не е могло да стигне образованието по някакъв начин, видяхме по улиците на големите градове излезли хора, които бяха озверели. 3-4 дена след това започнаха нападения над християни, т.е. точно този механизъм сработи за диктата над малцинствата. И другия момент, който е огромното количество хора, които са минали през училищата на Гюлен, те не са толкова привърженици на Гюлен като личност или как са участвали тези хора в преврата, как учените с писалката, журналистите с перото и с компютъра, къде е механизма на този реванш? Какво фактически Ердоган иска да постигне чрез тази масова истерия да преследва интелигенцията в Турция? Аз мисля, че Ердоган е новия Пиночет. 1971 година с преврат военен, той свали законния президент Салватаре Алиенде и хиляди ги вкара в стадионите и там ги изтепаха. Той е същия. Каква е разликата между? Аз не виждам разлика. Разликата и с Сталин, който изби интелигенцията в Русия, с Хитлер, с всеки диктатор, който е заземал властта и трябва да установи и трябва да има екзалтираните маси, които да го подкрепят, които да може с един SMS или съобщение по Фейсбук, който иначе той не обича и го отрича, да ги скара на улица, за да могат да избият класовия враг интелигенцията. Да.
да горят книги по улиците. Или пък другът партиен билет, това бях казал да ни кажа. Помни ги, ние сме така от това поколение, кои помни още което, но... Точно това, историята се повтаря. Ама повтаря се така, Хитлер нещо, което... с 12 човека, един зод, би за става канцлер. След смъртта на президента. Има нещо, даже което обаче... Да. Се изгърмени, а, да алегориите да с диктаторския менталитет, те са ясни, но нито един диктатор от тези, които са ни известни в съвремието, обаче не се е облегнал на религиозен модел. Значи, те се облягат на политическа идеология. Национал-социализъм, социализъм, комунизъм, Пиночет пък за възстановяване на дясната, защото той е все пак дясна хунта идва на власт, срещу левите, левичарите. Но ние в този момент имаме един Ердоган, който ляга на политически ислям. Той е автора му на политически ислям. Защото Гюлен е автор на образования ислям, на просветителски ислям. Той е автор с Ахмед Даутов. Да. Специално конкретната идеология на ислямизма. Но в принцип, използването на исляма като политически инструмент, това не е първият случай в историята. Имаме такива случаи, най-яркия случай в Иран. Да. Където също има и авторитарен режим, който се лимитира на демокрация в рамките на ислям, който се базира точно на политическа доктрина на шиитска държава. Но аз имам предвид моста, който, защото вече нямаме мост, имаме една граница, една телена ограда, която я прескачат или я бутат, както си искат, но проблема е такъв, че този политически ислям има корени в България. И то стават все по-сериозни тия корени в България. Мюфтийството на Мустафа Хаджи се оказа, те сами си признаха, че са финансирани от турския дианет. Мен направи много силно впечатление нещо друго. Докато щабовете разсъждаваха и търгаха да търсят преврата джиите, същевременно дианета, турската дирекция на религиозните разпоредби, свика всички имами в страната на съвещание. И като че ли ходжите започнаха да стават кадии, защото взеха местата на съдиите, които чакаха да бъдат арестувани в подходящия момент. Бяха си пратили децата, много Амнести и други такива организации споделяха за едни такива покъртителни неща, че те спасяваха децата си с идеята и спретнали куфара, че отиват на заколение. Иска се смъртно наказание. И господин Цонев, имам една друго питане към вас. На ширията. Да, да. Защо нашата интелигентна, демократична, хубава интелигенция, съдии, прокурори, журналисти, като че ли не може да реагира? Не им се отронва дума, декларация, призив, нещо там, апел, нещо се случва и братя и сестри... Нашия съюз на журналистите. Не излязах си на декларация да кажа, чака, той уволнява журналисти. Поголовна сеч, да. Закрива медии. 125 медии. Вчера пак стана това. Няма дума да я кажа. Знаете защо? Защото нашата журналистиката е паркетно-коридорна. Там шкият въпросите. Това ето за мен. Така е. Може ли? Кой до сега е казал за Игорян нещо? Ма тръгнаха посланника, който отдавна трябваше да бъде изгонен от страната Гюкче. Посочи, има две училища. Ма какви са? Що са? И нашите журналисти отидаха веднага там да веднага да тормозат дечицата. От 30 години тези два колежа съществуват. Между другото, натиска е огромен, защото почти цялата турска диаспора си учеше децата там. Мюфтийските дечица също са там. И сега под натиск ги отписват, за да може училищата да фалират. Защо? Вие сте прав и много се радвам на тази сентенция на Юго за училищата и за затворите, но тук ще отворим ли затвори все пак? Защото ние както сме така сервилни към диктаторите, имам в предвид следното. България е една странна територия. Когато Ататюрк се разправя с империята, с Османската империя и започва да избива духовници и ходжи, и той не е бил трески задяване, докато наложи светския характер на държавата, но България, царска България,
току-що освободила се, отваря вратите си за духовниците. Да. И тук са се съхранили едни от най-големите кланове. Сюлейманджиите, Нурджиите, да, на Хизмет, да, последователи в последствие. Сега обаче ние като че ли сме затворени, стресирани. След глътката въздух новини, които за малко да пропусна, но много се съсредоточихме в разговора. Нека да се върнем на точката, където спряхме. Как считате, защо ние нямаме и европейците не са чувствителни на тая тема? Като пред нас се ражда наистина един нов диктатор. Сега иска да ви кажа по този повод, не е верно. Те са чувствители. Аз скоро изпратих филма този, който преведах на немски с диктор. Всичко. Най-пред най-рде го дадох. Обаче се намеряха политиците и ми казах, виж, не отговаря на наша програма на това. Върнах го, обайка на CDF, това и ти дойше с ФНЗ. Веднага с писмото ви покажа писмото. Моля ви, изпратете им веднага филма. Да го предадем на редакция за излъчване. Те се огледали и после ми се обадят часто така, не е вече официално формира, а ми каза, това нещо трябваше отдавна да го пуснем, да го видят, казвам. И имам много мисломани тук, но и немци се интересуват повече да го мисломаните в Германия. Това, което се случи и това, което причиниха на лят на Германия, всеки ден да се случва нещо, то не са атентати, то не са коления, то не са зверства. Но има нещо, което пък от друга страна много хора си казват, бе, той господин Цонев сигурно станал крес. 5 филма от милиардера Гюлен. Как си харчите парите? Нали? Не ме интересува тя чак да толкова, казвам, ама никой... все пак не изглеждате заможен. И ако кай няма да вярвате. Никой с нищо не ме е субсидирал тия филми. Аз съм сигурен. Правил сам. Верно, давал съм ги за излъчване. Аз съм автора. Това е мое право, законно. То спечелите от авторски права. Получавам се, хумари, но за... Тоест не сте част от пропагандата, защото сега точно това е същественото. Много хора се отдръпват от истината, не. Защото да не бъдат обвинени по един или по друг начин, че сега са платени платформи на един човек, който аз мисля, че делото му само говори за него. Има нещо обаче, което... За мен едва ли ще... Няма шанс. Крайна сметка, който е готов да изтъргува свободата си срещу хляб, да, свършва и без свобода, и без хляб. Да, това е много, много хубаво. Аз се чуя на нашите колеги. Чуди сега, нека е Гюлен, това, Ергоган, и почнаха да правят коментари. Абе, той има нашите все книги. Да. Абе, почитете една. Например, една, да, глобалната цивилизация и любов и толерантност. Но така хубаво го описва този човек. Срещи прави с папата. Многократни. И с католици, но, и с равини. Папата остава изумен от неговите разсъждения. Това е един от хората, които вкарват, да вкарат исляма в етапа му на просвещение. Това, което се случва в 15 век, 14-15 век с християнската цивилизация. Този селенски патриарх Бартоломей на един форум той казва, аз мога да кажа много по-хубави неща за него. Ако горе на моя роден език, човечество има нужда от него. Господин Леви, има нещо, което се случи като че ли на нов фронт. В Франция бе ритуално обезглавен възрастен свещеник католически. Естествено, с възгасите Аллаху Акбер, което е куштунствено за мюсюлманин, това, но то се насажда като клеймо на терора. Този човек бе принуден унизително да на неговото свещено място да коленичи и да бъде жертван, защото това беше един символ. Като че ли терора в Европа премина на друг етап. Много малко хора го отчетоха това като важен знак, но вече отиваме към междурелигиозен конфликт. Ако досега беше терора за показност, за сплашване и за изваждане на европейската общност от нормалното русло, или да свикне с терора,
или пък всеки път да правим едни манифестации като Шарли Ебдо, сега вече влязахме в храма. Това не е ли същото като едно време на Холокоста, защото вие сте човек, който изследва тази материя, когато извадиха евреите от храмовете и им сложиха значки? Не сме ли всички ние белязани от този терор? Според мен терора, ислямски терор в Европа и въобще в западния свят може да се раздели функционално на две групи. Терористичните прояви. Едните са тези, които са без цел и без посока, от хора, които са по някакъв начин инспирирани от ислямска държава или от идеите на екстремния ислям. И другата са тези, които са планирани и които целят да покажат, да маркират територия, да маркират срещу какво точно се борят точно тези терористични групи. И тези терористични актове не са случайни. Това е терористичен акт срещу Шарли Ебдо, който беше посегателство върху свободата на словото. Това са атаките в Париж срещу рок-концерт, срещу нощен клуб, срещу ресторант, т.е. символите на в Ница на националния празник. В Ница на националния празник, на Бастилията, сега в църквата. Това са много добре планирани и много символични терористични атаки, които определят границите на фронта, на който декларира своята война и своята битка ислямска държава и въобще екстремния ислям. Така че в този смисъл това е продължаване на тази линия, продължаване на дефиницията на този фронт. Не бих казал, че това е някакво принципно ново ниво. Отношението на тази форма на ислям към всички форми и проявления на друговерството, на инаквомислието, на западна цивилизация, те са ясни, те са дефинирани и могат да бъдат намерени в буквалния прочит на конкретни сури в Корана. И по отношение на рок-концертите, и по отношение на свободата, и по отношение на религиозните прояви, различни от тези на исляма. В този смисъл няма нещо ново. Има нещо, което Западът се опитва много с големи усилия да забрави. Но то ще му бъде напомнено още много пъти, за съжаление, докато не си научи урока. Докато не разберем, че сме в война. Точно за урока и уроците, които Гюлен дава на семейството, на учителя и на детето. В филмите на господин Цонев аз намерих този отказ, който искам наистина да ви провокира, защото онова, което вие ще чуете и ще видите, е много в синхрон с случващото се и с маргинализацията на онези деца от ислямски фамилии, които бяха изтървани, и видяхме, че взимат автомата и стрелят автоматичния пистолет и стрелят на посоки. Нека да видим второто видео. Наградата за мир Ганди и Кеда всяка година се дава на личности, които демонстрират глобално лидерство с необикновени усилия за прегръщане на различията с цел да огласяват значението на мира и положителната социална промяна. Престижното отличие взима названието от Махатма Ганди, Мартин Лутър Кинг и японския активист Дайсако Икеда, заради приноса им към световния мир, а сред тях вече и философът Гюлен. Истанбулски колеж Фатих има 6 цели. Първо, да възпитава ученици, които уважават и обичат родината и народа си, както и родителите си. Второ, да осигури на учениците качествена подготовка, така че те да могат да следват в реномирани средни училища. Трето, децата да умеят да говорят английския като майчин език. Четвърто, заедно с английския, учениците да усвоят и втори чужд език. Пето, в приблизително 10 годишни им престой в колежа ни, от 4 годишни до завършване на 8 клас, децата да се занимават професионално с някакъв вид спорт. И шесто, децата да се научат да свирят на някакъв музикален инструмент или ако имат певчески умения да ги развиват. Тоест, нашият колеж е образователна институция и като такава ние искаме да обучаваме пълноценни ученици. Главният източник на трудностите, които светът изживява, са невежеството, бедността и разделението, които водят до противоречия.
Отворените по инициатива на Гюлен училища служат като модел в това отношение. Турските училища работят с изключително голяма отговорност. Обучението в тях е организирано, решително и без да се очаква материална облага. Освен това, финансирането се извършва от бизнесмените в Турция и от даренията на доброволците сред турския народ. Şimdi özellikle teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Çok hassas bir mevzuda. Приемете моите специални благодарности. Поздравявам ви. Изследвате много специфична тема. Имате планове за снимане на сериозен документален филм. Тръгнали сте на път, дошли сте отдалеч. Смятам, ще продължите и в България. Въпросът ви се отнася за това, какво стои в основите на образованието и какво се поставя на преден план в това отношение. В отговор мога да кажа, че в това отношение не става въпрос нито за турски, нито за български ученици. В света всички деца и младежи от 5 до 25 годишна възраст се сблъскват с еднакви проблеми. Днес проблемите, които изживява един турски ученик, ги изживяват и американските, английските, френските ученици, децата от далечния изток, от Африка. И двамата родители в едно семейство работят, опитват се да бъдат в крак с ускореното темпо на живот. Те трябва да печелят пари, имат разходи. Това води до липса на достатъчно внимание към децата. Ако в някакво учебно заведение към такива деца не се прояви самоотверженост, за да се запълнят появилите се празнини, както виждаме и по новините от различни места по света, ще бъдем изправени срещу едно младо поколение, което се забърква в проблеми, надхвърлящи възрастта му, което е зависимо от упойващи вещества, което се бунтува срещу родителите и семейството си. Вие изследвате училищата и семействата, които са постигнали такива резултати, опитвате се да вникнете в същността на нещата. Трябва да се знае следното. Нито училището, нито ученикът, нито семейството самостоятелно не може да постигнат резултат. Те заедно трябва да си подадат ръка, за да си помагат взаимно и да успеят. Тази философия сега е враг на Турция, да, на съвременна Турция, и аз не мога да престана да се очудвам как е възможно това, при положение, че точно такъв ученик, който не са го пуснали професионално да продължи образованието си, хвана пистолет. Както казват, никой не е в състояние сам да се грижи за бъдещето на децата, които надрастват себе си, прескачат развитието си и вече са в друга философия. Високо образован и добре възпитан човек има собствено мнение, което може да бъде и в общия случай ще бъде различно от това на властта. Така че всяка власт, която не произхожда от дълбоки демократични и републикански и свободни корени, тя се стреми да потисне и на помислящите различното мнение. В този смисъл е логично точно това да бъде врага. Точно образования човек, точно този, който цели толерантност и разбиране между хората. Нормално е той да бъде врага. Червената нишка в два атентата се оказа България. Единият сирийски бежанец, който минал тук, залюбил се с активистка на Хелзинския комитет и го пуснали, а някой добър сириец му платил и самолетния билет до Германия. След дали за добро или за лошо, като решили да го връщат в България, решил да направи атентата, това в рамките на черния хумор, но другия човек, който взриви Истанбулското летище, беше освободен от правосъдието, пак благодарение на правозащитни организации. Сега нито една правозащитна организация не излиза по площадите, по форумите, по медиите за издевателствата на Ердоган върху очебийно невинни хора, защото не мога да повярвам, че тези учители, които са възпитавали поколения наред елита на държавата, са толкова виновни. Защо така? Защо ние се хващаме да защитаваме кръволоците или хората, които имат в себе си заченките на човеконенавидничество, а същевременно не можем да съберем сили в себе си да защитим невинните? И към двама ви е въпрос. Според мен то си е параноята на Ердоган, но това води.
Ма къде какво са сега да правозащитните организации? Няма ги, дори няма в Турция ги няма. У нас няма. Има един Касимир Кънев, знаете го. Жена му е в Будапеща, да пак с това се занимава. Един циган ще го дари, ще напее на някой кражба, дига това до Господа. Ма те сега мълчат. Мълчат си, мълчат. Гузно. Няма да гузно или по някакъв вижте, начин. Не може да обвиняваме хора за това, че избират свободно каузите, за които да застанат. Ако не ни харесва това, че някой не е застанал за някоя кауза, ми да застанем ние зад нея. Не може да обвиняваме някой за това, че не е застанал зад някаква кауза. Прав сте. Това, че те са помагали и на тези хора, които са се оказали в последствие терористи, ами те са помагали на десетки и на стотици хора. Възможно е двама или трима или петима от тях да се оказват последствия терористи. Това не означава, че не трябва да се помага на хората и че не трябва да има хуманитарни организации. Това означава, че ДАНС и съответните държавни служби трябва да си вършат работа по-добре, да филтрират по-добре тези хора, да ги задържат, да ги предават на съответните служби на други страни. Но се оказва, че системата за сигурност на Европа не работи, защото всеки един от тези или са били обследвани, или са били криминално проявени, или по някакъв начин са били в обсега на полезрението. Сега започва един нов процес в България на трима радикализирани сирийци, заловени на границата. Ще видим докъде ще го добута нашата прокуратура. Същевременно процеса срещу Хизбула, или защото той се води условно, стартира в навечерието на посещението на президента на Израел. На четвърта годишнина от терористичния да, нали, започна. И ето го, България пак се заформи в един такъв триъгълник на доказване дали демократичните средства са над терористични. Това са реакции. Това е реагиране на събитията. Нещо, което се случва и тук, но не е типично български ефект или дефект. Това се случва навсякъде в западните страни, в страните от западната цивилизация. Не се търси корена на проблема, не се търси как да не се стига до там, че да има такива бежански вълни, мигрантски вълни, терористични вълни. Аз се чудиме как да ограничим правата на обикновените хора, за да може евентуално да хванеме част от тези терористи. Тоест опитваме се да убиваме въшките с топове. Няма да стане така. Това, ако трябва да се върнем на темата за Гюлен, една от посоките, или може би единствената посока за справяне с тероризма, с ислямския тероризъм в световен мащаб, е образованието. Е подсилването на образованието, подсилването на процеса на просвещение вътре в ислямската вяра. Ако те преминат на следващия етап, така както е преминало християнството, така както е преминала всяка друга религия на различен етап от своята история, ако преминат на етапа, в който дори по някакъв джихад от свещена война, която се води с автомати, с ножове срещу неверниците, се превърне в някакво духовно извисяване, както има такива тълкования, включително и на Гюлен, тогава може да се реши и проблема с тероризма. До тогава трябва да се затваряме в къщи и да гледаме новините и да цъкаме с език. Ето точно тук е мястото да ви попитам, господин Цонев, защо, тъй като видяхме от кратките, за съжаление, такъв ни е формата, не можем по-дълго да дадем, но все пак Гюлен дава една превенция. Превенция, значи справяне с проблемите, нали, като той се опитва да ги решава именно на плоскостта на възпитанието, т.е. на формирането на малки индивиди, които в последствие да изграждат обществото. Защо той се оказа врага? Това е нещо, което не престава да ме занимава. Не, за как е станал враг на Ердоган. Ни, той сега започва да го превръщат в тотален враг, когато ние виждаме, че ислямска държава, медресетата, просветните... Да, нали, ние сега наблюдаваме потресаващи видеа, има за това хора, предимно европейци, са в тези лагери. Децата почти се издевателства върху тях. Военна подготовка,
Коран на Исус и така нататък, заменят лабораториите. Ердоган ще направи медресета от образователната система на Турция. И защо? Защо? Продължавам да питам, защо този модел, тази превенция на светски училища са врага? Ако попитаме някой наш политик, дали ще ви отговори? Ами мисля, че няма. Аз за това питам вас. Но аз искам да ви кажа, че той е бе първият човек, който осъди от ислямския свят, който осъди нападението на това в атентата на 11 септември. Да. Германия, Франция, Съединените щати. Пръв от ислямския свят. Излезе открито и осъди този акт. Кой го правил за това? Нашите европейци пак си пак въртим така, изчакваме. Пак не на изчакването ни, нали? Там сме. И какво ще изчакаме? Ние сега имаме една огромна диаспора. Почти времето ни изтича. Много динамичен беше разговор. Ни един час като че ли въобще не стига, но сега започнаха и да ни връщат бежанци. Ердоган ни заплашва, защото това седи като дамоклев меч, че ще ни вкара бежанци. Вече говорим за милиони, не за десетки хиляди. Но тези хора, ако тези хора по някакъв начин трябва да бъдат установени в страната, какво им даваме като перспектива? След като отричаме просвещението на Гюлен, какво им даваме на среща? Един президент се хванал за немски журнали да го съди. Аре, къде ти е? Да, това е. И Меркел специално извади законодателя на акта, за да го даде курбан на егото на президента. Нека се върнем към България, защото това е конкретното, което ни стресира. И ни стигат другите проблеми, а ние сега ще имаме една нова диаспора, която ще дойде тук с деца или ще направи деца. И утре тези деца, ако не върват по пътя на просвещението, а на мракобесието и на медресетата, какво става с нас? България загива, тя отива. Това е шанса на България. Аз съм малко по-оптимист. Добре, айде да завършим по-така. Това е шанса на България. Всяка група хора трябва да бъде разглеждана като някакво богатство. Трябва да бъде разглеждана, казал съм ги друг път в това студио, по отношение на ромското малцинство в България. Трябва да бъде разглеждана като турба с жълтици, хвърлена на пътя. Ако не я дигне държавата, някой друг се намери и ще я прибере. Ако държавата не инвестира в бързото вкарване в някакви рамки на образование и на възпитание на сегашните и на предстоящите мигранти, бежанци, няма значение как ще ги наречем, ще намери кой? Ще намерят медресетата, ще намерят имамите, които ще ги вкарат в пътя, който със сигурност няма да бъде в полза нито на България, нито на народа в България. Това е много мъдро, но айде да започнем и да довършим точно да. Искам, неодавна гледах в едно интервю, едно от телевизиите, председател на Патриотичния фонд, Валери Симонов, който говори за правата, така и защити. Аз се присъединявам изцяло към него. Той не защити преврата, но защити опозицията, опозицията на Ердоган. Никой не защити. По-скоро, защото преврат не може да бъде приемлива той форма, той защити правото на хората да се съпротивляват срещу Ердоган и срещу диктатурата на Ердоган, което е много сериозно. И това беше контекста на неговото изказване. Между другото, разбран превратно, но в края на краищата съществува и другата хипотеза. Аз не искам да се впускаме в тези дебри, защото няма да ни стигне и още едно предаване. Но е хубаво, че наистина от българските политици никой не излезе да каже, че срещу Ердоган има някаква съпротива. Защото той по медиите реши да ни представи народа, който го извисява в култ. Това е популизъм. Следващия филм, който мисля да заснема да направя, това ще бъде за диктатурата на Ердоган. Добре, ославяме се, ще гледаме да ви помагаме, поне в популяризирането. И така, уважаеми зрители, времето ни изтече.
Много благодаря на моите гости, на факта, че бяха с мен, за да можем да дадем новата гледна точка или различната гледна точка към събитията в Турция, с оглед на това, че ние би трябвало да сме информирани, да разсъждаваме и да говорим свободно. Ето това е територията на СКАТ, това е територията на разбулване. Благодаря ви. До следващия път, който ще бъде в края на ваканционния ни период.